Продължаваме с още един интересен двубой, който противопостави отбора на Марица, който е способен да победи всеки, но и да загуби от всеки. Това показа практиката от началото на сезона и състава на Янтра, който под ръководството на Живко Желев играе доста убедително и успя да спечели много важни точки в своите мачове от втора лига. Пречното дерби на 23-я кръг, един срещу друг се изправиха със серите в класирането Марица Пловдив и Янтра Габрово. Първата възможност за отбелязването на гол бе за домакините, които в петата минута получиха правото да изпълнят прах свободен удар, но изстрел на Мартин Газиев не затурни вратаря Християн Василев. 10 минути по-късно гостите нанесоха първия си точен удар в мача, след като Михаил Минков с технично отиграване принуди стража на Марица Илия Николов да се намеси. Средата на първата част, капитанът на Янтра Петър Казаков с чудесен пас изведе Тони Иванов зад бранителите на домакините. За съжаление на 20-тината привърженици в сектора за гости, ударът мина страни от вратата. В 29-та минута Марица поведе в резултата. Головата атака започна от Симеон Вешев, продължи с пас в коридор на Валери Домовчийски, а младокът Георги Трифонов сервира топката на Станислав Маламов, който не бе затруднен да реализира седмото си попадение от началото на сезона. Последната по-интересна ситуация за първото полувреме бе ударът на Георги Нетков от Янтра, който бе спасен от вратаря на домакините Николов. Втората част започна с натиск на гостите, които в 54-та минута имаха претенции за дуспа, но главният съдия Красимир Кръстев пресени, че няма основание за осъждане на 11-метров наказателен удар. В средата на полувремето Михаил Минков от Янтра с глава прати топката над напречната града. По идентичен начин в 76-та минута Добромир Бонев бифаут. От тук до края на матча се заредиха положение след положение пред вратата на гостите. Първо Веселин Марчев стреля от около 30-тина метра, но Християн Василев се намеси решително. В 79-та минута Радослав Апостолов с едно докосване изведе Валери Домовчийски зад защитата на Янтра. С техничен прехвърляш удар капитанът на домакините нацели десния страничен стълб. 30 секунди по-късно Марица успя да удвои преднината си. И Фиани Дейвид с прецизен пас намери Радослав Апостолов, който останал очи в очи с вратаря Василев, майсторски прати топката в мрежата за 2-0. В 85-та минута влезлият едва 20 секунди по-рано на терена Олджай Алиев можеше да се разпише, но ударът му бе спасен от стража на гостите, който изби в корнер. След изпълнението на ъговият удар, Веселин Марчев бе най-съобразителен в наказателното поле на Янтра. С прецизно отиграване бившият футболист на Локомотив Пловдив оформи крайното 3-0. В добавеното време на срещата, гостите бяха близо до отбелязване на почетното си попадение, но удар с глава на Иван Василев мина покрай вратата. Спечелените три точки върнаха Марица в първата половина на таблицата, а въпреки допуснатата загуба, Янтра запази 11-та си позиция в временното класиране. Втора поредна загуба за отбора на Янтра, което може би със сигурност няма да остави Живко Желев като треньор на този отбор доволен, но пък с серията от победи и добри игри, най-вече, които Янтра показа под ръководството на бившия национал и футболист на Литекс, хората в Габрово могат да бъдат спокойни за бъдещето на отбора и от тук нататък състава да израства като представяне и, разбира се, като точков актив, ако успее.